Уважаеми зрители, обичам да се меся в работа на други хора, но днес съм принуден да го направя. Гледам редовно спортите на BTV и не мога да си обясня защо колегата Тодор Кирков, извинявайте на гадаричка мустака, не отразява най-важното футболно събитие за тази есен. И понеже той не го отразява, ще го отразя аз. Най-голямото футболно събитие тази есен беше финала на световното първенство по футбол за джуджета, който се игра в Малко Търново на стадиона Мала Маракана в ден петък, известен още като Малката събота. Аз не можах да присъствам лично на това дерби, но мои специални кореспонденти бяха там и ми разказаха всичко. До финала стигнали отбора на Снежанка и отбора на Седемте джуджета. Първият тим в сини екипи играли джуджетата от завода за производство на салата Снежанка. Тимът на Седемте джуджета бил съставен от Седемте джуджета плюс 4 хобита, закупени в началото на сезона от менеджера на Василина на пръстените Фродо Абрамович. В самото начало матчът бил прекъснат за хвърляне на димка, която също сбила цигара, метната от тротуара на червените джукчето. Тартора на червените джукчето хвърлял тая джучето, джучето, джучето. Въпреки, че съдята, петия човек лахът бърда, паднал поведнъж и за двата отбора за дуспа, спъвайки се в бърдата си, матчът завършил 0-0. Просто за да спазват правилата на FIFA, джуджетите играли със стандартна топка, която се оказала по-голяма от вратите. Точно когато джуджетите се канали да бият реванш решаващите дуспи, на стадиона се появил футболният идол Гацо Бацов и се разкрещял. Ела да го иди само да ми кажеш. Как се разкрещял Гацо Бацов? Кой казал Гацо Бацов? Е, пустиняци, вие сте големи пяници, бе, да бе. После, кой казал? Три дена да играете, един гол не мога да унодите, бе. Фито сте малки, бе. Я отивите от кръчмата да пиете пълно пиене, манин. И джуджетите решили, че вместо са врагове на стадиона, по-добре да са приятели в кръчмата, и отишли в местния бар. Да не си на лос хемело с първи бъртовчет, извинявай много, че. Джуджетата отишли в местния бар. Масите в бара били празни, като изключим един скелет в дъното, за който злите езици твърдяли, че се още си чака пържените картофи. А на бара стояли бармана и един клиент и се карали ожесточено. Въпреки, че прекарвали по 24 часа заедно в кръчмата, барманът Сипи Марков и единственият му клиент Максим Цоцов не може ли да се гледат, а често още не може ли да гледат. Виж само къв ти е смотан бара, бе. Той е по-смотан даже от тебе, бе, мърморил Максим Цоцов, който вече се бил нацоцал максимално. А барманът Ципи Марков отговорил: еми, кът ми е смотан бара, ти що не си намериш друго жилище? В този момент по бар плота пробягали три сини джуджета. Максим Цоцов отпил и продължил: абе, виж къв ти е гаден бара, бе. Направо ми да я повърна, като го гледам, бе. Абе, аз ако не бех алкохолик, ти не аз имаш никакви клиенти. Барманът почнал се издервя. Тъп ми бил бара, така ли? Ма се тука седиш. Ти две ниви изпи в този бар, москвича си изпи. Сега и моя зе да пиеш. От два часа не мога да се усетиш, че ти сипам от антифриза. В този момент по бар плота притичали три червени джуджета. Максим Цоцов си поръча още на малко и продължил да мърмори: а вие си виж билярда, бе. Крив ти е кът лозото на кмета. Аз да вкарам в десния джоб, трябва целия левия, бе. А джубзо боксът ти е пълно менте, той съндък никога не е свирал. Барва на Сипи Марков стиснал зъби, но нищо не казал, само пуснал силно джубокса. В този момент по вара пробягали три сини джуджета. Максим Цоцов вдигнал поглед от чаш и казал: видели, бе, толкова ти е скапан бара, че даже и джагите ти избегаха, бе.